Хей, здравейте! Хайде да ви водя с мен до Северна Македония да видим какви са цените там. Чухме, че е доста по-евтино и се оказа, че не е лъжа. Има голяма разлика от цените в България. 1 лев се равнява на 32 техни динара. 150 лева обменихме и бяха 4721 динар. Остани беше тази ми, в която ви показах, която беше 140 лева, което е доста добра цена. Ето тук съм ви обърнала да видим малко цените. Наистина на повече неща имаше голяма разлика. С чоколадовите яйца излизаха на 1,80. Аз знам, че едно момиче бе снимало, че са 4 лева на места в България. Чипсовете бяха на около 2 и нещо. Млечните продукти бяха доста по-евтини. Примерно сирене президент от 1 кг беше някъде около 13 лева. Динята беше на 80 стотинки. По това време в Kaufland примерно беше на 1,70 кг, което е изключително голяма разлика. Ние сме доста доволни от пазара. Мама и тати си купиха тази маса съвсем спонтанно, защото беше намалена на 285 лева. Маса с 6 стола. Пазарувахме предимно в този магазин и сме изключително доволни. А вие бихте ли пътували до там само за един пазар? Напишете ми в коментар, ще ми бъде интересно. За нас пътя не беше дълъг. От Благоевград до там е около половин час. Чао!